пробвам аз това, където казах. Не, реално. И сега ще ме понята видинчани. Последното каране с Несана. Сега, както кажеш, сега как дадеш газ, ще кажеш, но е душманско каране, това не е каране. Не, ама просто... Чакай. Виж не тия. Да. Ще го чакаме ли това да ме? Да. Това че мини, сега смени. Не, реално. Не, по принцип я караме доста нормално, стига да, ама ето както дойде за Войче, нали, нещо как малко да го лъзнеш лекичко, тъничко, както се казва. Става дупка, бе. Това ставаше тихо, сега ли некъде. Кое? Тихо чакам да стана. 2,5. Кай, че не обамарам. Какво ще кажеш? Добре ли Несана? Много обичам. Ще ми липсва, както се казва, ще плача, казвам ви. То реално ти тази кола се е кара почти колкото и аз. Като изключим ходенето от Jump Fest-а. Да, ти имаш по-дълги пътища от мене, но... Ама като брой карания сме така. Много яка кола, смисъл, не... Какво ще караш от смивка, няма как да не се хилиш така кола. Да. Тук е много лизгаво, човек. И сега и втора можеш да набием, ама това е много бавен отпред. Аз си върви и втора, и трета, с всичките по сила. Но тук е по-лошо, защото така пестиме гумите, затова търсим ъзгалото. Защото на друга асфалт трябва да купуваме гуми. Леко, тънко, малко да харчи, да лизга. 50. Кой ще сега излизаме на автобана от Тексас? От автобана. Според тебе човек, който ще я вземе, доволен ли ще от колата? Без да кажеш за колко пари ще я взема. Няма значение с колко пари ще вземе, той трябва да е доволен, като тръгне си купи така, това е екзотика, в смисъл. Това тръгваш просто ти носиш щастие. Това не е да ходиш нали до магазина, това купуваш да се забавляваш с него. А това го казва човек, който не е фен на японските автомобили. Да, аз не ги харесвам, но тази кола ме забавлява. В смисъл... За малкото време дете в нас. За малкото време къде съм карал. Ще кажа, това ще ми е последното каране на Несана, ама евентуално човека утре ще трябва първо да го повозя, преди да покажа. Се повози. Ето тук искам да пробвам аз това, където казах. Кой искам да пробвам бърнат с такава кола? Прибираме се. Освен ако не ти стаже, ти се кара, ти седи кара. Не, прибираме се. Ще ми имаме да изсипнем. Стига, че почва... Сила е много, аз не знам, Skyline не съм го карал къде гледах клипа. За мен е тази кола върви много. Според мен повече не съм карал, пак казвам. Това е много важно. В ниските сякаш е по-добра. По-пъргава, после развърта в ниските, ама тази като дойде накрая човек си е... Не знам как сингъла, че нали, хубаво голема турбина, тук са по-малки, ама са две все пак. И си отделно на всеки вал, нали, би трябвало да има много по-рез тази от другата. Може да е по-късно, това вече е заради турбините, но пак трябва да върви повече за мен. От такава война. Но, някой ден, като ме повози, ако някой се запознава с този човек, да, ще разберем. Аз съм карал, в смисъл, карал съм и двете коли, ти казвам. Она няма и самата кола е по-лежерно за каране, не така стегнато. Вътре си му караш някаква обикновена кола. Смисъл... Не къде зареждаш? Аз не го сипвам. Да, и аз не го сипвам, в принцип. Мраза Шела. Ако това стигне до YouTube, много мраза Шела, да го затворят, да го фалират. Всеки път, когато сипам на мотора, гори бензинова помпа, никакъв Шел повече. Сериозно ли? Да, затова не зареждам. Аз си мисля, че Шел е най-високо като качество. По принцип всеки го хваля, ама аз не мога да разбера, аз си съм кръг. Всеки път, когато зареда Сузукито на Шела и тръгна някъде, си пацака бензиновата помпа. И не спирам, аз не зареждам, дори да има я подминавам някъде друга. Предпочитам такива менити долнопробни, отколкото на Шела. Оня ден свалих тарката, човек, че ме бях свалил отдавна. Викам си, се охладим малко, човек, то ме пече повече слънце отгоре.
Защото сега, нали, отгоре тарите е затъмнена. И аз си викам, ай сега да не пускам това air conditioning, ще си пусна. Чай, че има полиция там, внимай ако правиш. Да, няма. Ти имаме зарежда место, това беше. Само пускаме аларми, друго няма да. Да. Так, какво е цялото мнение за колата? Значи, Почваме от 1 до 10. Колко би оценил колата? От 1 до 10. Сега не съм в едне пункти, няма да дам 10. 8 ще кажа. Айде 8. 8, защото ме кеф и задницата, ама чест казвам, не е моите предници. Бе, обратното. Макар че стойката е цялостната стойка. Стойката е жестоко, страни е жестока. Ама... Почваме там двигателя. Двигателя е 10. Малко е муден, да, в ниските е муден. Ама нагоре те събират страх от него. Нагоре Скоро се куче с Интеля, няма да питам, мен това ми е любимото нещо в колата, човек. Те са жестоки. В смисъл, много приятно. Леко полицай е това твое. Не полицай, това кара назадно. Аз казах, че това му кара назад. Ама това не е полицай, че? Не, това си е нашенец. Не, имам пред за това. О, не. Скоростите топ, знаеш, кой е мръсен топ. Диференциала и той е. Диференциала жесток, единствено задното завиване, нали, аз поне съм малко така обичам да лъзгам, е хубаво да не работи. Иде по нас, значи виж задна гума, че ми пеца. Виж къде е. Май, ма дали не смърдивам бензин. Скорост и диференциал, вътре е комфортна. Друса, защото все пак спорта клас. Кой е обърите, човек? Служи въздушно и че виж дали ще се друса. Аз всъщност повече от 180 не съм дигал с нея, така че не мога да кажа, нали, много високата скорост как се чувства, но е зловещ автомобил. И е за хората гащи. И дебели противовете, това е много важно. Аз съм стънки, затова не имам такава. Я дойш само си в последното прибиране на колата. Как го съч, ние ми тънка колата как? Сега почвам да правя превю аз. Отзаде се чува дрънка, ако това слушаш. Така. Няма какво да изстане, това не гледай двигател. Тук се крият моето коне. Свободни истински жреци. Стойката е много важна. Гледай сега. И джанти да искаш. Това дрънкане трябва да се махна от азбука, ама това е, що има сигурно някакво камъче вътре. Топ, мръсен топ. Так. Друго, какво мога да снимам? С 4-те азбука си е верното Ферари. С 4-те азбука си е верното Ферари, силно пони. Големо яко пони. И най-важното една му кола е да има хубава муичка. Я ви ме Панамери ли слушат? Ако малко сме въртели гуми. Има мирис, мерише на гумата. И тия, които се чуят колко е широка тази джанта, имайте преди, че е брутал. Прибирай. Сега колегата ще направи едно по-късно прибиране. Имаш. Давай, смело още имаш. Дай, стига. Кой да предположи, че такива расови бегачки се крият в такива гаражи? Я дай дълги.
Пълното е, сега ще си отива. Нищо, това е началото на следващата колекция. Някой ден, ако имам пари, човек бих си взел много такава кола. Добре, а отдолу как? Мале, каква е мръсна тази камера. Дано нещо се вижда. Така ще е по-добре, защото иначе беше ужасно. А отдолу как е? За задни гуми и мотори при мене няма да е тук. Да, не при мен. При мен е адреналина, дрифта, само давайте коли, аз ще ги чупим, няма проблеми. Много съм добър това. Вика, това разправям, нали, кой да предположи, че такива расови бегачки се крият в такъв гараж, нали, смисъл, в колата на фона на вратите. Към си, не. Това трябва да го спираме или не? Не, мога да снимам къде затваря, що? Що ме прибрахме на децата дивотиите? О, шайзе, гледайте какво има тук. Нисанчета за спомен. Последното приберем Нисана Макс. Хубаво беше, ама хубаво си имат край. Нали така? Да бе, и следва ново начало после, нали знаеш след края? След всеки край има ново начало. Сега вече мога прибереш който трябва. И сега мога да снимаме вече нашите простоти. Кой ни се казваха тия издънките? Бипове ли? Не. Той газ не е давано толкова, това може много сериозно. Ние караме много женски с теб. Това можем... Ако твоето е женско, човек, аз съм бати пенсионера. Това може много по-зверско. Ама аз просто, нали, рядко карам така кола и затова нямам навик. Ако си купиме коласа ти е с 5.5 мотора, ще си ебе майката. Она се лъзга повече от това. Това е V8 човек. Да, ама атмосферно. Ама няма че пак е повече не от тази най-вероятно. 388 ще. В смисъл им преди, че е V8. Да, много сила. За V8 ни трябва турбини, ни трябва нещо друго човек. Там има гласа, но има и душа. Това моля да си фане тук GoPro или не лаза? Да, аз така съм снимал с това. Едро! Снимаш ли това? Да, задължително. Значи, освен че ми излезнала много битова сметка за плащане, много е важно, значи, един много хубав клип да се знае. Ето го. Значи, гледаш сега какво става, бе. Слушай само. Така трябва да възкликват хората, като минаш покрай тях. Баго! Дали е с кола, мотор, велосипед, не е важно. Може да печелиш аудиторията. Все пак всички живееме за шоуто. За тук е малко адреналин. Да, за малкото адреналин хората се прикинват. Буквално. Айде. Това мога продължава да снима, не знам. Прибираме се, Радко. Мога да мине. Ако искате да гледате Нисана в YouTube, последвайте ни. Това е нашия канал.